Здравейте, аз съм Криси и добре дошли в моя канал и в едно ново видео, което ще бъде книжен таг. Ще направя Mid-Year Book Freakout таг. Това е едно от най-дългите заглавия на книжни тагове. Аз не знам на български как искам да си го кръстя. Не знам, може би нещо абсурдно. О, не, полугодието е тук. Това звучи малко абсурдно, но схванахте идеята. Минала е половин годината. Ето, даже сега нещо и словото ми секна, но минала е половината от календарната година и да направим един книжен обзор на прочетеното до сега. Аз малко съм позакъсняла с качването на този таг, защото повечето хора си го снимаха през юни месец, когато си трябваше, но моят ще види бял свят чак през август, но без повече губене на време да започнем с въпросите. Те са 13, подготвила съм си ги тук в тефтера, така че ако гледам надолу да знаете, че това е причината. Въпрос номер 1. Най-добрата книга, която прочете за 2024. Безспорно, тук даже нямаше никаква чуденка. Това е книга за надеждата на Джейн Гудал. Аз обожавам Джейн още преди години, когато я открих за първи път. Мисля, че това беше още първата ми година в университета. Разбрах за нея сигурно от някоя социална медия и се влюбих в нея като личност и това, че тя върши работата си с толкова много страст, отдаденост, вдъхновение и че на времето, когато е била по-млада, не се е оставила в обществото да й каже: ама ти си момиче, не можеш да ги правиш тези неща, как изобщо се осмеляваш да тръгнеш някъде сама в Африка и то да изучаваш шимпанзета. Така че ако си търсите нещо, което и вас много да ви вдъхнови, определено препоръчвам книга за надеждата. Въпрос номер 2. Най-доброто продължение. Аз не се справям никак добре с това да продължавам поредици. Имам някои, които са незавършени вече от години, просто защото някои завършици на поредици са толкова по-малко добри от първата или втората книга, че те накрая ми развалят цялото усещане за света, който са изградили, героите, приключенията им и затова отлагам всъщност завършването на дадени поредици. Но ако трябва все пак да избера, тук бих казала, че ми харесват всички продължения на комикса за Тото. Той много ми напомня на Никола, както и на детското сериалче Седрик. Ако искате да се посмеете на общото абсурдните училищни ситуации на Тото, горе ще препоръчвам. Вече мисля, че са стигнали до 9 или до 10 част, така че имате доста за наваксване. Въпрос номер 3 е нова книга, която не си прочел, но искаш. Тук ще сложа Беладона. Много ми харесва идеята на самата история, че главната героиня се опитва да се пребори по някакъв начин с смъртта, с жатваря. Той я преследва още откакто тя е бебе и имат някаква много странна, такава козависима връзка. Звучи ми супер интересно. Може би ще си я пазя за октомври, като малко по-хелоуинско четиво. Въпрос номер 4. Най-очакваната книга. Тук със сигурност очаквам вече с огромно нетърпение 8-та част на Лошите момчета. Следя ги с огромна страст още от първата. Обожавам абсурдния хумор. Типично детски хумор е. Много ми харесва. Книгата е одобрена и от всичките ми хлапета в училище. Те също са луднали по поредицата и определено има защо. Въпрос номер 5. Най-голямото разочарование. Тук дълго се чудих всъщност коя книга да сложа като разочарование. Мисля, че ще споменам две заглавия. Едното е сборникът на Мусагена Баба с разкази. Очаквах много повече да ме трогне, да ме разчувства, но за съжаление само два от разказите ми допаднаха. Останалите ми се сториха много постни, скучни, дори сякаш абсолютно нищо така емоционално не се случи. Сякаш просто разказваха нещо, което биха разказали може би в някой новинарски сайт. Нищо наистина
дълбоко. А второто голямо разочарование е преди кафето да изстине. Очаквах тази книга да ми хареса и да се влюбя в героите и в самата история за пътуване във времето, но въобще не се получиха нещата там. Далеч не беше моята чаша кафе на тази книга. Ако искате да чуете повече за мнението ми, може да изгледате видеото за съвместното четене на този роман. Там разказвам малко повече какво ми допадна и какво всъщност изобщо не ми хареса в книгата. Въпрос номер 6. Най-голямата изненада. Тук искам да спомена книга, която прочетох още съвсем в началото на годината, някъде в началото на януари, 5-6 януари. Това е книгата на Джанет Маккърди, нейния мемуар. Радвам се, че мама умря. Тази книга получи огромна популярност на Запад, особено в Щатите, заля също и Великобритания, и ми беше любопитно да видя всъщност какво толкова споделя Джанет, което всъщност потресе голяма част от читателската публика. Нещата, които е преживяла, начина по който я е третирала майка ѝ е просто кошмарен. На мен ми е трудно да асимилирам как един родител може по такъв начин да се възползва от детето си за своя собствена лична изгода, и то години наред, разрушавайки не само детството и израстването ѝ, но и превръщането ѝ след това в един наистина адекватен възрастен човек, който да е полезен на обществото. Горещо препоръчвам, но имайте предвид, че е доста тежка книга с доста сериозни графични описания на моменти за тежките неща, през които Джанет е трябвало да преминем. Въпрос номер 7. Любим нов автор. Тук никаква чуденка. Фрида Макфадън определено ми стана новият любим автор. Изгълтах, мисля, че 4 от нейните книги в рамките на по-малко от месец, може би 2-3 седмици. И щях да продължа. Единственото, което ме спря, беше, че искам да ми остане малко и за в бъдеще да има какво да чета от нея. Тя има, мисля, че към 15-на трилъра написани до сега, ако не се лъжа. Тя основно пише в този жанр, даже май ексклюзивно. В него не съм попадала на някакъв друг тип нейн роман, но са написани толкова зарибяващо. Искаш постоянно да четеш, да четеш, да четеш, докато не разбереш всъщност мистерията накрая каква е била. Супер е Фрида, горещо я препоръчвам. На български са издадени Прислужницата и Никога не ме лъжи, ако не се лъжа, но има и още няколко други, които са само на английски, които ги прочетох наскоро и също горещо ги препоръчвам. Тази, която ми стана най-любима, се разказва за една психиатрична клиника, по-скоро отделение психиатрично в клиника, където мистерията беше толкова шантава и заплетена, че аз дори нямах никакви догадки, тъй като самата главна героиня беше представена по такъв начин, че да не можеш дори на нея да се довериш. Въпрос номер 8. Любим герой, по който си падаш. Ами тук не мога да дам отговор, защото аз нямам така наречените book crushes. Просто или харесвам някой герой, или не, но никога чак по такъв романтичен начин да си падам по него. Въпрос номер 9. Любим герой като цяло. Любимата ми героиня е Поли от Little Beach Street Bakery. Много ми беше уютно в нейната компания. Беше ми изключително приятно да чета за новото и начало на общото на място в средата на нищото и тя как се справя с това да бъде сама на непознато място, което не е много гостоприемно, но следвайки своя собствен си път. Ако не сте чели книги на Джени Колган, горещо ги препоръчвам, защото са уютни, разпускащи и накрая оставят с едно топло чувство за прекараното време с нейните герои. Въпрос номер 10. Книга, която те разплака. Аз не плача на книги, може някоя да ме разчувства, леко да ме натъжи, но не ми се случва да плача на книги. Въпрос номер 11. Книга, която те ощастливи. Определено книгата, която ме накара да се чувствам
Уютно щастлива е четете като книга на Емили Хенри, заради фокуса на сестринската връзка в нея. Много ми хареса как са представени двете сестри, взаимоотношенията им, как едната се е грижила повече за другата преди, как това леко се е променило в настоящето и като цяло двете как намират път една към друга отново. Въпрос номер 12. Книга с най-красива корица. Обожавам корицата на Божествени съперници. За съжаление не харесах особено много самата книга, но корицата е абсолютно вълшебна. И последния въпрос. Книжни планове до края на 2024. Искам да прочета още трилъри на Фрида Макфадън и да си завърша поредицата на Нил Шустърман за косачите, а именно да прочета третата книга Звън. Ще видим дали това ще ми се отдаде, защото е малко дългичка и не знам дали е и достатъчно грабваща, за да мога да я прочета за кратко време. Това беше от мен. Споделете ми долу в коментарите какви са вашите планове за остатъка от годината. Има ли нещо, което искате да постигнете или книга, която задължително искате да прочетете. Ще се радвам да си говорим повече и ще се видим в следващото видео. Чао!